Два типа са промените. Едните се увеличават глобите за превишена скорост, стигат до 700 лева. Мисля, че това няма да работи, тъй като проблема с събираемостта остава, той не е решен. Но новото, което за първи път се въвежда, в три хипотези ще могат да се свалят регистрационните номера и да се дерегистрира автомобила. Когато се залови шофьор с алкохол над 0,5 или наркотици, когато се залови шофьор, който няма книжка, и когато се откаже да се даде алкохолна проба, в тези случаи, ако автомобилът е личен, регистрационните номера се свалят и автомобилът се дерегистрира между 6 и 12 месеца. Ако шофира служебен чуш автомобил, тогава един месец ще бъде без номера. Автомобила. И всъщност новото е, че това се случва на момента, на пътя, на магистралата, след което автомобилът трябва да бъде репатриран или пък евентуално откаран от шофьор, който има книжка, до някакво место домуване. Въпреки че няма, да. А тогава съществува ли хипотеза, че този, да го наречем, изправният водач може да бъде глобен, че управлява автомобил без регистрация? С документи, които съставят полицаите, се предвижда възможно само до место домуването да бъде откаран автомобила. Добре, това е прословутата промяна, която в крайна сметка приближава и изравнява българската практика с гръцката, защото знаем, българските шофьори в момента, в който преминат гръцката граница, стават ангели, стават овце. Само че в Гърция е много по-широк обхвата на тези случаи, когато се свалят регистрационните табели. При нас е само за алкохол и за хора без книжки, докато в Гърция е и за превишена скорост. Тоест, до момента, в който ти не си платиш глобата, ти не можеш да продължиш, защото ти си със свалени регистрационни табели. Това защо не влезе? Защо не мина през парламента и превишената скорост да се наказва със сваляне? Ами вижте, и мисленето трудно, и на депутатите се променя трудно мисленето. Те самите също управляват автомобили, те самите също нарушават правилата, така че нормално е да не искат такива крайни мерки, но нека да видим сега няколко месеца как ще работи тази система. Аз съм сигурен, че ще има много силен ефект, защото шофьорите без книжки са изключително много. Значи, пияните са много по-малко, но тези, които карат без книжки, лятото 800-900 на седмица залавяха катаджиите. Какво друго се променя в закона за движение по пътищата? Увеличаването на нарушенията, които могат да бъдат наказвани с глоба, с фиш? Това е също... Променя се и санкциите за винетките, променя се продължителността на винетките. Тя вече ще бъде 12 календарни месеца, а не само до края на годината. Това също е положителна промяна. Зимните гуми. Вече задължително трябва да шофираме от 30 ноември до 1 март с зимни гуми или с гуми с грайфери. Минимум 4, т.е. те могат да бъдат летни, но трябва да бъдат минимум с 4 мм грайфери. Това също е ново положение. А каква е точно тази промяна за увеличаване на обсега на наказанията, които могат да бъдат налагани с фишове? Един вид базата се увеличава. Ами това са дребните нарушения, това са паркиране по зелени площи, това са неправилно паркиране. Като цяло идеята е да не се пишат актове, което е една по-бавна процедура, а да се налага на момента такива глоби с фишове. Тъй като предстои силна предизборна кампания, какво очаквате? Дали тези теми, защото те опират до много хора, дали ще бъдат обсъждани по същество или популистки, или изобщо няма да бъдат обсъждани? Ами вижте, за съжаление, почти няма българско семейство, в което да няма пострадал при катастрофа. Тоест, проблема с войната по пътищата е, тя е за цялото общество. Това не е някакъв отделен проблем за толкова стотин души, които са болни от някакво рядко заболяване. Това го има във всяко семейство има този проблем. Всички участваме в движението, било като пешеходци. Така че за мен това е нормално да влезе и в политическото говорене. За съжаление, в България всичко е политика. В лошия смисъл на думата. И трябва да има наистина политическа намеса и трябва да има политическа воля за решаването на дори и някакви прости проблеми. Какво трябва да бъде направено? Вие от асоциацията, какво бихте
предложили да влезе в програмите и да влезе като законодателна промяна, защото е явно, че тези промени не бяха така най-хард варианта. Това, което за мен е много важно, да има специален институт за младите водачи. Тоест, в някакъв период, след като вземат те книжка, обикновено е между 6 и 12 месеца, те да имат определени рестрикции. Трябва да има много, да се засили контрола върху шофьорските фирмите, които обучават младите водачи. Друго нещо, което трябва да се направи, е да има единен и ефективен и орган, който да контролира този целият процес, свързан с пътната безопасност. Тъй като в момента около 8 министерства са заети. Проблема с пътната безопасност се разхвърля между 8 министерства и 270 общини. Няма единен орган, който да работи между всяка европейска... Това не е ли КАТ? КАТ е част от вътрешното министерство. Той се занимава с регистрация на автомобилите и се занимава с последващ контрол. Тоест, какво предлагате? Това, за първ път чувам тази идея. Вижте, трябва да има било, примерно казваме, държавна агенция, която да провежда държавната политика в сферата на пътната безопасност. И да не се разхвърля проблема между Министерството на транспорта, Вътрешно министерство, образование. Разбирам, като нещо като агенцията за електронно правителство. Апропо, Има и начини за финансиране. В смисъл, няма да се взима от държавния бюджет. Как има, ще се финансира? Има няколко подхода, които работят в Европа. Част от парите от глобите, част от техническите прегледи или част от таксите за регистрация. Много набързо кажете, предстои и правителство, и управление. Това по какъв начин МВР трябва да влезе в част от тази система, така че да отпадне синия талон и стикерите за гражданска отговорност и за преглед? Това е нещо, което ние настояваме вече втора година. Ненужно и лобистки продължават да се печатат ненужни стикери, които не носят никаква информация. Единствено създават бизнес за дадена една определена печатница. Когато всичко вече е онлайн и когато пътната полиция е снабдена с таблети, които могат да прочитат абсолютно всичко само по регистрационния номер, не е необходимо да автомобилния... Това вероятно ще стане, защото бяха представени новите автомобили на КАТ или попълненията в част от автомобилния парк и с таблети. Да, надявам се това да стане, но трябва отново промяна в кодекса на застраховане, тъй като там е обвързана валидността на застраховката с наличие на такъв стикер. Т.е. трябва да се промени кодекса за застраховане, което се надявам, че ще свърши следващия парламент. При политическа воля сигурно ще стане. Като говорите за застраховането, отново трябва да кажем за системата бонус-малус. Сякаш нещо напредва. Така поне аз от 5 години говоря за това. Сега, в момента тече конкурс за избор на консултант, който трябва да измисли самата как ще работи тази система. Конкурс за възложено е задание. Гаранционният фонд ще намери консултанта, който да измисли как ще работи тази система. Най-сериозният проблем е, че до сега в България оценка се правеше на автомобила, а не на шофьор, година и регистрация на град, а не на водача, както, т.е. трябва да се обединят тези два подхода, да се намери някакъв балансиран вариант, който да дава тежест и на качество на шофьора и на качество на автомобила. Като казвате качество на автомобила, страхотен проблем. Аз съм го поставил и пред Менда Стоянова, когато гостуваше в студиото, и пред миналата седмица пред Томислав Дончев, за това, че България, както вие обичате да казвате, се превърна в автомобилното гробище на Европа. За 30 години има тройно повече автомобили в България, обаче какви са? 70% от купените през 2016 година са над 10 години. И двамата ми казаха, и Томислав Дончев, и Менда Стоянова, ние ако нещо променим, ще излязат хората на улицата. Сега, това е големия страх, да не би някой да протестира. Това е изпуснате момента. За нашите съседни държави 90-те години, говоря за Македония, Румъния, които напуснахме онзи строй и отворихме пазара си и влязахме в други пазари, те като по-дълновидни държави, те сложиха високи мета за над автомобили над 5 години. Румъния и в Македония. Много са високи метата за такива автомобили. България, тогавашните политици, по време 90-те години, това нещо го пропуснаха. Пак с популистски идеи.
И затова сега имаме проблема с сигурността, замърсяването на въздуха. Точно така. Днес в Париж нямахме време да говорим с Любо Роглев, но точно заради замърсяването на смога има тези винетки, които въведоха. Но това, което могат да променят и това, което няма да изкара протестиращи, според мен е да се промени данъчната система. Не може за нов автомобил да плащаш по-скъп местен данък от един 5-годишен автомобил. Това е безумие. В смисъл, новите автомобили замърсяват много по-малко от старите автомобили. Това може да направи Менда Стоянова, ако е на същата позиция следващия парламент. И политиците. А както и също и да се може би криминализира или какво да се направи премахването на как се казваше, тези устройствата за... Километражите? Не, за пречистването на въздуха. Това са едни катализаторите. Те между другото са и обект на кражби, защото в тях има сребро и има специализирани групи, които крадат катализатори. Тоест, всичко опира отново до политическа употреба, до политическа воля и употреба на точно този така, въпрос. Точно така. Вече ще ни бъде трудно да въведем високи мита за стари автомобили, но спокойно може да променим данъчната система, така че хората да бъдат стимулирани. Това зависи изцяло от парламента. Това зависи от парламента. Освен това има друг проблем. В момента се дават много добри преференции за електрически автомобили. Само че в България има 47 Тесли. Но хибридните автомобили са стотици. Така че за мен е нормално и за хибридните автомобили да има преференции като спиране в... да няма екотакса, да могат да паркират по сини и зелени зони.